Явор започва да снима още като ученик. Запечатва тогава на лента впечатлили го пейзажи и улични сюжети. Точното му око и страхотната визия му носят престиж. Всъщност най-големите отличия получих през 2019-та изминалата вече година. Това са а, два златни медала, два сребърни, бронзов. А, от тези отличия четири са на ФИАП. Световната федерация по фотография, изключително престижни признания, ако мога така да ги определя. Снимката с солниците на Бургас става носител и на най-ценната награда на Световната фотографска асоциация, а кадърът му носи стотици лайкове в социалните мрежи. Аз ги определям като необходимо зло. Те безкорно много добре популяризират, но също времено като че ли през годините установявам, че имат и отрицателно въздействие върху авторите, тъй като има една тенденция човек да влиза в някакво клише, което е модно, защото се харесва или така наречените лайкове. С по-голяма тежест за Явор Мичев са участията му в конкурси, като начин за самоизмерване, понеже оценката идва от световно признати майстори на фотографията. А най-трудното е, когато трябва да се определи с кой точно кадър да се кандидатства. Селекцията я правя винаги след месец-два, да речем, след заснемането на кадрите, тъй като непосредствено след завръщане от снимки не винаги виждам потенциала в кадрите веднага, тъй като спомените още от мястото са пресни, като чили. С времето съм по-прецизен в избора си. Специално като автор така имам една слабост на по-абстрактни композиции, които може би така раздвижват мисленето на аудиторията, която ме следи. Фотографът все още няма планове за 2020 година. Всичко се решава в движение и той се надява новата година да му донесе поне същия успех.